аз съм Iron 10 и днеска с моят приятел Dragon Blade МК ще играем Split. За първи път ще го играя, но се надявам да е забавно. Айде, давай, натискай join. Готово? 2-3 пъти го натисна. Ами аз нека е супер, тя не сука. Но обичам се отваря и те докато чака. След 30 секунди почва. Ето фенове, най-вдясно отгоре пише Waiting Place и отстрани времето. Ами двамата. Аз съм го скорта. Нами затова. Не, погледни малко към мене. Гледаш ли? Бат Герги, задушавам се. Изрод. Линк за неговия канал ще има в моето описание. 5! Почва бе! Не дай ми се обажда, но... Стой на едно. Натисни едно. Мен не ме телепортира там. И мен. Телепортирам. Много яко е. Трябва да се копаме един да падне, така ли? Добре. Да. Ясе! Още! Още веднъж. Сега, ама мен не ме малко. Чакай. Не съм. Това е тази песен. Много яка песен според мен. Дай пак. Искай пак join. Това е тази песен. И ще снимам аз на спрей. Почвам сега. Опса, чакай, че минах през някакъв портал. И фенове, да знаете, в неговия клип в описанието ще има линк към моя канал. В моя клип ще има линк към неговия канал, който иска да се абонира и за мен. И от неговите, който иска за... Побърка са, нали? Да. Аз ще да кажа побърка се. Побърка се. Яма виж? Бат Герги, задушавам се. Не можеш да Погледни, гледаш, бе. не можеш. Dragon Blade, погледни. Ами не мога. Бат Герги, задушавам се. Човек не то виждам. Или па виж ти, е така. Виждаш ли ма? Не. Тук да капаците са. Стигаме, за трети път минавам през този насрад портал. Сакат. 4, Колко? 3, 3, 2, 2, 1. Мене още не ме е и мене. телепортирал. 4, 3, 2, 1. Аха. Пак не те виждам. Не! Вот! Пак. Айде пак. Реванш. Ма бърка. Реванш. Ти човек сам се прави. Аре, влизай. 55. Пак. Там. Много ме изкеби. Аз само почвам да бягам и ти се пребиваш. Виж човек, виждаш ли ма? Не. Да. Виждаш ли? Да. Бат Герги, задушавам се. Тясно ми е Бат Герги. Бат Герги, смарагд. Вземаха го Бат Герги. Бат Герги. Мам. Таквос. Нещо за шифта ми изписва, като натискам клякане. Ай, кажи ти. Знаеш ли който и? Нещо като натискам постоянно шифта и ми изписва нещо за клякането. Да. Нещо искате ли да включите оставащи клавиши? Или който и да е. Аз се го затварям. 10. Айде, колко е резултат? То няма резултат тук. Аз та вода. 10. Що пише пред нашите имена 10? Ами защото сме десятки! 5 секунди. Още 3, 2, 1. Къде? Само да те видя къде си, само да те видя. Падай. Изрод! Много си слаб. Изрод! Дай да отидем на Ларк Сплив. Че за кобе ние сме там. Ще играем ли още Сплик. Ти си много слаб. Ларк Сплик. Как? Сплик. Пак същото, обаче вместо фу друго. Да. Не, Ларк 3 напиши, да ти излезе и как се пише, защото не знам как се пише Сплег. Ларк Сплег. Легага. Аз съм там. И аз. Какво сега се прави? Сплег арена. Влизай. През къде се влиза? Тук, цъкаш. Да. Да, вътре съм. И аз. Брои секунди, аз искам да прочета какво е това. Тук ще ви го... ще ви цъкна F1 и си го прочетете спред клипа на паза, там правете каквото искате правете. На толкова ми дреми. Той си го прави. О, аз на такова съм слаб. С цели не съм много слаб. На пейнтбол особено пък съм бот.
Официално намериха да ми пишат скайп. Оле, да станем таквиз. Да станем червени. Искам да станем червени. Къде си? Ама аз стадионнах, бе! Ама... О, мъгъл, ти си про, браво. Аре, Аз не знам пак. как се играе. Аре. Аз не знам как се играе, то не е честно. Аре, аз пак съм мъгъл. И аз. Не е честно, аз не мога да играя, аз мислех, че тебе трябва да целя. Фенове, ще паузира малко клипа, че ми писаха в скайп. И фенове, върнахме се, и то ще ма килне. Падна ли, бе? Копеле. Yes, бе! Съм мощен! Виж. За първа победа, идеално. Yeah, boss. Andy Ball. Andy fucking Ball. Те, че ли сложат клиповите за авторско? О, мага, човек, виж, сетнах на нещо. Ами аз го мога. Аз съм Батпе. Аре да пива едно кафе. Аде на капенце. Здравей. Здравей, Батпено. Деве, чакай малко. Как беше? Айде, баба, thank you. Чай, не бе, как беше? Нещо такова имаше. Чай, шикери. Забравял съм. Почваме, бе, копеле. Сега ще дял. Сега ще видиш. Аз съм майстор лопатка. Йо, е. Как станат ли? Еви как, ти си слаб за всичко. А кой те първите пъти? Да от това предишното пък беше мега слаб. Аз само ти първа една лопата и ти бреше. Аз изобщо не гледам надолу. Аз гледам. Последен. А, последен. Ме ми се стори, че пише последен. Пък той пише последен. После ден. Останете после ден. Арената е направена дивака ФТ World Edit. Али пич. Падна ли, бе? Не. Не! Ма ти да. А, не съм! Задържах се някъде. Това е много готино. Yes, бе! Аре пак, Съм аре мощен. пак. Аре пак. Ай, това е последна игра и още нещо друго. Ме ми е скучно с това. Здравей. Здравей, Батпено. Оф, много съм търсен по скайп. Пак ще паузирам. И върнах се фенове. И дано повече да ми пишат скайп, че вече ме нерват. И после ще ги блокна. Няма проблем. Не беше проблем. Писаха ми. Еми няма да гледам това. Нали? О, ес! Аре нещо друго. Не дей. Аре, Джойна. Аре, последна. Добре. Ама ако джойнеш още веднъж, няма повече. Хубаво. Дано се чуеш хубаво на клипа, че слушалката не е много близо. Чай ще увелича. Така би трябвало да е по-добре. А то той се връща, бати бъгнатата към тази. Трябва да ми пратиш в рапса, чули? Няма ти пратиш, ще дам линк да си го долу. Добре, после. След клипа. Следващия клип би трябва, може да е с рапс фенчета. Не че сте много, 5 човека. Вътре сме слабак. Опа, под кръгата. Стига, бе! Не дай да джойнеш. Ти си много слаб. Всякъде. Warp jump. Искаш ли на D-turn event? Ай, warp jump. Там съм. И как наградите половин стак диаманти? Приятно скачане. Айде да джампим. Аз съм супер зелен на джамп. О, тук има безплатен хел. Ами, нали знаеш ти като напишеш хел, имаш. Имаш команда. Да, обаче не ти е позволена тази команда. Позволена ти. Напиши хел да видиш. Сега ще ме изкефи и на джъмпа да си слаб. Йо. Ами слаб съм. Аре нещо друго, то джъмп е скучно. Окей. Warp. Аре ларп. Има ли такос? Ома, с нежните... Не пейнтбобем. Оф, не знам, не мога. Ай на hot potato. Какво? Warp hot potato. Как? Hot potato. Hot potato. Патот. Патото. Да, на коя страница е? Патото. Абе, warp, само warp напиши и то ще излезе.
И къде? Ами намери го. Значи на предпоследния ред, предпоследното. Тоест. Без това. Jail. Ето го От е. патото. Hot potato. От патото. Там съм. Там съм. Аз съм на ларп от патото. Видявам. Чак, пак ми писаха, бе, човек, бах ти ще ги дера. То. Извинявайте, фена, вече почвам да съм нерва. Патото. Му. Патото. Джойн. Сега ще влизаме в картоф. Патото Джойн. А как се пише патато? Не знам. Или там, каквото е. Хот патото. Хот патото Джойн. Джойн. Хранета. HP арена. Грозен. Реч ми. Чакай малко. ХП арена. Не мога да напиша. Написах го, майче. Написах го. Обаче ми изписва нещо. You cannot join a game while you Ти are... няма да игра. Сто пъти пиша една команда, да. Оф, аз пиша ход патото леве. Аз пиша Warbook Hunt. Було. Поне това знам как се пише горе-долу. И аз съм там. Ами аз не мога. Що? Написал съм две чертички наклонени. Аре бе, човек. Не знай. Block Hunt. Ама, Кукитон. Кое? там съм. Двама сме. Ти си циганин, а аз съм пичо. Какво каза? Майта бе, Уили. Пусни си FP-та. И стой на място и си пусни FP-та. За? Грозен. Идиот. Това е грозен идиот. А ти какво си? Тебе скида, името да скида ти сега едно казваш, ти си отрепал дракон и си го направил да вече. Много тъпо звучи. Кое да цъкна от всичките? О, дъма меч ми даде. И айран бароне. Карай се малко на това купе. Ти беше избран. Търсач. Да. И що не мога да излезна от тук? Защото трябва да чакаш известно време. Ама какво са прави на това? Ами аз съм локче и трябва да ме намериш. О, това е много гадно, това е като на сън. Ами точно това се е хънис. Готово, пуснам. Ама мърдай се да може да те довида. Ами айде не. Какво блокче си? Поне ми Не. Аре бе! Ще видиш на клипа. А ти да ме удриш, можеш ли? Да. Ай на клипа ще видиш. О, аз после ще го гледам. Гледай ти мен, моя. Хубаво. Да видиш. Там има някакви TNT. Майки си TNT. Убих ли те? Не си. Изобщо даже не си до мен. А ти виждаш ли го някъде? Не. Викам да не си редстоун. Може да бъда такова. Къде си бе? Бах ти, къде си? По стълби може да се изкачва? Да. Бах ти купчета. Нали? Тук някакво палячо да виси. Дява, знам, аз цъкам меча постоянно върху всичко. Маля, ако ме обиш е свръх голям късмет. Виждаш ли му някъде? Не. Лъжеш му. Не. Виждал ли си му да се някъде? Минал ли си? Не. Лъжеш му, нали? Не. Не. Оф, няма начин да те убия. Ти лут ли си? Това бати трудната игра. Но ще е лесно. Ще на клипа ще виж много яко блокче съм. И какво си? Светло, тъмно? Ще видиш на клипа.
Ще види на клипа, ти само... Дали си ми споделил екран? Не. Ако бях ти споделил играта, че да ме върви на 15 FPS-ове. Аз един път си бях нагасил фрапса на 60 FPS, хич не ми засича. Блокчето, знаеш с какъв енчант ми? Breaking 10. Блокче! Да. Ти да не си меч! Не бе, блокче. Ще видиш. Его зрители, Breaking 10, не ви лъжа. Ви сами виждате. Блокче с енчант. Да. Аз съм блокче номер 103. Ти си блокче номер поселич. Как да ги намерят тези насрати, бе? Не още около една минута. Не мога. Айде да не чакаш до клипа, ще ти покажа това. Ще кажа колко блокче съм. Кажи ми сега, аз няма да те намеря така не иначе. Последната една секунда. Да. Аз последните 5 секунди. Не си в тази къща. Минава ли съм да сега близо до тебе? Честно кажи. Не. Лъжеш. Не си минал близо. Бах ти се скрил някъде. На толкова очевидно място съм и ти не можеш да ме намериш. Толкова очевидно. Ти пък все едно много ще успееш. Ами ако си моето блокче, ще те намеря. Какво блок си? Кажи ми сега, айде. Няма да намеря. Последните 5 секунди. Дали си едина? Не. Светло или тъмно? Светло. Слама. Не. Не, базикам се, единя съм. О, мога бе, да не съм те ударил. Не. Тук ли си сега? Спечели. Ти сто си прост, затова спечели. Аре, идва на някой друг лар. Това и без това беше скучно. Арена 1. Влизай. Арена -1. Арена 1. Блок Хънт, арена 1. Няма да влизам в Блок Хънт, бе. Плиз. И ще ти кажа в началото блокчето ми. Ако съм блокче. Дай, кликнах. Арена 1. Окей. Цъкаш книгата и си избираш блокче. Добре. Ти какво блокче избра? Аре, нали ще ми го кажеш? Какво? Не, няма да стане, не. Аз съм уеб. Не, бягай от тук, махам се. Как да се махна? Няма да са пак такова, ти лут ли си? Пада се съвсем Аре, какво рано. блокче си, аре, от мен да видя. Аз съм блокче коп уеб. Какво е това? Пажината пас. Не е пажа, дето пада от спайдър. Където се намира до спайдър спаунер. Къде се заврял, бе? Ама лъжеш ли ме, че си пагина? Не. Ще виж на клипа. Аз няма да го гледам. Не пущеш. Не, може да го гледам. Ще нямам работа. Къде си е? Пагино. Казах ти какво съм, няма ти кажа къде съм. Аз така ли? Това ли сте? Пажата ми е анчалната Breaking 10. И свети ли малко е така? Идиот! Бой! Яс, бе! Кой спечели? Яс! Кой спечели? Не знам обаче такива да... Яс, бе! Ти се различаваш от другите, бе, лайдо. Лайденце! О, мога, аз те мога да бия! Не мога, бе!
Бат Георги, аз нямам меч. Не, бе, чакай, ще ми дропнат След- айтемите. Не дей, ако ме убиеш си педерас. И ти също. И ти ме убиеш. Стига! Стига, бе, буклук! Ева ще ти ги върна, бе. Ама как ти се махна от тука? Но ми умри! Не знам. Спаун. Ама ако умреш, ще си загубим айтемите. Спаун. Спаун. Ела, сега ми ги дай. Ама аз тука нямам никакви айтеми. Буклук. Как ти? Какво? Бро, педал. Какво, бе, за някакви насрати айрен айтеми? Да, бе. Ела на Fall Down Event. Бро, тя на нещо друго. Ам какво? What? Ще намеря нещо по-интересно. What? Колко време викаме да викаш да я клипаш? Ами аз викам още една мини игра да изиграм и да го спирам. Къ? Аре бе, намери ли минигейм? What? Къде? Айтемите ти са в мене. Не. Ео да си ти ги дам. Ама на спауна не се показват. Къде да дойда да ти ги дам? Ти. Ето. Лагва ти микрофона, не мога да те чуя. Добре. Маслято. Там съм. Ей си ти айтемите. Това е. К. Влизай в TNT Run Join едно дето пише. Добре, там съм. След 10 секунди почвам. Де. Това е много яка игра. TNT Run мога да играя цял ден. Аз сега ще спирам клипа. Свършвам и не спирам. Почвам обработвам. Ха, много як да работи. Ама никога няма хванеш долу. Нали знаеш? Аз няма да пазим, бе. На бас. Аз ще гледам цялото да го изкопая. Аз тогава нарочно ще падна. Ами е падна. Ще паднеш ли? Те, Яза е. окей, нещо ми лагна, окей, аз бях Гран Бретенси, айде, чао. И аз бях и Рубен Дъца и това ще бъде за този епизод. Добре, айде. Чао.